Здравейте, в днешното видео ще ви покажа свински вратни пържоли. Все пак постите минаха, време е малко да си поглезим. Като за тази рецепта са няколко важните точки. Първото най-важно нещо е месото, което сте си купили да не е било замразявано, а да е прясно, само охладено. Както виждате, в момента режа пържолите на доста дебели парчета, а не както ги продават в магазина по около 1 см. Значи от това парче, което беше около 2 кг и нещо, ще изкарам около 10-11 пържоли, т.е. една пържола е около 220-250 грама. И както виждате, месото, ето, показвам, 2 пръста горе-долу са дебели. Самото месо е доста шарено, което ще помогне при печенето, при готвенето, пържолите да останат доста по-сочни и крехки. Друго важен съвет е, че за да се нарежат по-лесно, е хубаво да сложите месото за 20-30 минутки в фризера. То няма да замръзне, но ще се стегне и много по-лесно се нарязва на правилни парчета. Както виждате, тук в края вече е малко по-отпуснато и по-трудно се реже. Първите пържоли бяха по-стегнати и доста по-лесно. Няма никакво начукване. Като подправки ще използваме само лук, нарязан на полумесеци, няколко скилитки чесън, чубрица, червен пипер, черен пипер, морска сол, не обикновена йодирана сол, а морска сол, защото ако поръсим пържолите с обикновена трапезна сол, тя много бързо ще изтегли влагата от тях и като дойде време да ги готвим, има доста голяма вероятност повечето от соковете им да са излезли. По същата причина и не начукваме пържолите, защото при самото начукване по-голямата част от соковете излизат, остават по дъската и крайният ви резултат вместо по-крехки е по-сухи и по-жилави пържоли. Като тази подготовка, която правя в момента, се извършва един ден, поне 24 часа по-рано. В най-добрия случай може дори 2 дни по-рано. Ето морска сол, 2-3 щипки, по една супена лъжица чубрица и червен пипер. Ако желаете, може да сложите и малко лют червен пипер, както правя аз. Прясно сплян черен пипер. Както виждате, е доста лесно да си приготвим сами подправка за месото. Не е нужно да си купуваме готови фиксове, миксове. Просто спрете да давате излишни пари за сол, защото 80% от това, което си купувате, е сол с добавени други подправки. Всеки може да си забърка сам собствен микс. Просто си купете подправките по-отделно и си ги забъркайте. Намачквам хубаво лука, за да си пусне сока. Прибавям няколко супени лъжици зехтин. Използвам зехтин, а не олио, защото самият зехтин има доста по-приятен вкус за мен. Ако вие не харесвате вкуса на зехтина, може да използвате обикновено олио, слънчогледово. Изсипвам и сухите подправки, умесвам всичко много хубаво. След което в друга купа ще подредя пържолите с маринадата. Както виждате, няма да използвам никаква киселина. Обикновено повечето хора слагат вино или лимонов сок. Има и такива рецепти, да, но специално за тази, защото, както споменах, може да я приготвите 2 дни по-рано. Няма нужда да се използва киселина, тъй като ако използваме, има доста голяма вероятност самото месо да посивее. Един вид то започва да се готви от киселината, което
Не е проблем, ако мариновате месото за няколко часа, но ако ще стои 2 дни, вече е по-добре да не се използва. Подреждам пържолките, като слагам равномерно луки от приправките навсякъде, гледам да се овалят много добре. Много хора си начукват месото и ако са си го купили от месарницата готово нарязано на около 1 см и след като го начукат и му изкарат по-голямата част от соковете на дъската, на която са го начукали, то става половин сантиметър и така си мисля, че месото им ще е супер крехко. Но де-факто, като го сложат на тигана или във фурната и му излезат и другите сокове и то става пълна подметка, така наречения каиш. Не правете тази грешка. На следващия ден, след като месото вече е мариновано, загрявам тигана, прибавям няколко супени лъжици олио и когато тигана е много горещ, почти да почне да пуши олиото, едва тогава слагаме пържолите, като е много важно да сме си извадили месото от хладилника поне 2-3 часа по-рано, за да може то да се отпусне, да не е стегнато от студа и така. Това е сигурен фактор, който ще ни помогне да постигнем желания резултат, а именно крехки сочни пържоли. Идеята на това запечатване на тигана е да се получи тази хубава коричка, както когато се пекат пържолите на барбекю. В случая е зима, в домашни условия, няма как да използвам барбекю на дървени въглища. Това е един лесен начин да получим подобен вкус. Естествено, нищо не може да се сравни с миризмата и вкуса, който дават дървените въглища, но ето, че има и други варианти. По около 2-3 минутки от всяка страна, много е важно тигана наистина да е супер горещ и да ги запечатаме само отвън. Тук идеята не е да готвим самото месо и отвътре, а да получим една хубава коричка карамелизирана. Ако тигана ви е слаб и котлона ви е слаб, месото ще почне да се вари, което изобщо няма да доведе до необходимите резултати. И така с всички пържоли. По около 2-3 минути. Края изваждам и последните две. Както виждате, по самия тиган има доста частици. Не се притеснявайте. Изсипвам и лука от самата марината, заедно с всичките подправки, зехтина и олиото. Лука и виното, което ще прибавя след малко, ще почистят тигана, а това всъщност не е просто загоряло по тигана, а е парченца от тази карамелизирана коричка, както и когато печем на скаране на барбекю, самите ралтани, които стават черни, те придават след последствие вкуса на месото. И благодарение на виното, което сега ще сипя около една чайна чаша, то ще деглазира самия тиган. Ще го изсипим при пържолите и този вкус ще премине в тях. Самия лук го готвих около 7-8 минутки, просто леко да омекне. Слагам и малко масло за допълнителен вкус. И ще сложа и 1-2 лъжички мед, защото все пак виното има леко кисел вкус. Медът ще балансира, но не прекалено, за да не станат пък прекалено сладки самите пържоли. Оставям така за около 3-4 минутки, просто да излезе острия алкохолен аромат на виното и да остане само приятния лек дъх. И с тази смес поливам пържолите. Няма да добавям друга течност, защото не искам да са варени на фурна, а искам да са печени. Някой път ще ви покажа и друга рецепта с пържоли, които не се запечатват предварително на тиган, които са мариновани с вино, но те са друга тема на разговор. Ето, виното вече е изпарило по-голямата част от алкохола и поливам пържолите. Ще ги вкарам във фурната на около 180-200 градуса
за между 30-35 минути, зависи. Нали, трябва да се наблюдават, като ги слагам по-ниско в самата фурна, за да не изгарят отгоре, а и отдолу все пак има някаква течност, която ще предпазва пържолите. Ето, след 35 минути вече са готови, вадя ги и ги проверявам с пръст. Самите пържоли не трябва да са много меки, нито много твърди, трябва просто при натискане леко да отвръщат. Покривам ги с фолио и ги оставям за 10-15 минути да починат. Никога не бързайте да режете тук що е изпечено месо, защото просто всичките му сокове ще излязат на дъската или в чинията. Ето, след като са починали, сега ще видите как няма да се разтече сок по дъската, а просто той се е върнал в самото месо, в неговия център. Това е един хубав свински стек. Надявам се да се види просто на камерата вътре колко е сочно самото месо. Може да го комбинирате с всякаква гарнитура по ваш избор, всякакви сосове или напитки. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесало и до следващия път.